И така, здравейте, днес ще ви покажа един сайт, с който може да отваряте кутии и да печелите разни скинове. Както виждате, тук има разни покемон кутии, които в тях има различни скинове. В този има Ави Прей. Има всичките АВП-та от най-гадното на най-хубавото. И ако имате 4 долара, тук може да отворите този кейс. Може да се падне всяко едно от тези. Както виждате, сега ще направим един фриспин. И... за малко. И така, този сайт не е за бетване, просто може да депозвате пари и да отваряте всички от тези кутии. Също така има и кутия за нож, за ножове, които може да се падат. И ако се опитаме да отворим фриспин да направим, може да се падне. Butterfly Urban Masked. Nice. Също така, ако влезете с моят код, ще има линк в описанието и се регистрирате и депозните 1 долар. Но това не е задължително. Като се регистрирате с моя код, ще ви даде 30 цента, който може да отворите поне този кейс и да започнете. Ако ви хареса и ви се падне нещо интересно, може да го... да си го уидроните, да си го вземете. И така. Сайта да съм много интересен, играх няколко пъти, спечелих някои оръжия. И да, това ще е за този клип. Надявам се да ви е харесал. Този клип не е спонсориран от този сайт, за съжаление. Но да, този сайт мисля, че е много интересен. Много кефи. Мисля да играя на него малко или много. Така че да, тук има всички кутии от Operation-те. Също така и нови кутии, които самият човек, който е направил сайта, е измислил. Много са интересни. И така, да, това ще е този клип. Надявам се ви е харесал. Регистрирайте се с кода и може да печелите нещо хубаво.